Здравейте, пичове! Рома, ход да си говорим. Рома нещо те се еба с мене, защото я гледаш колко забавено. И като първа записвам изведнъж ще тръгне набързо, скапа на работа. Еми стига с FIFA, стига с Хитлер. Малко Ром е, мамо. Все пак. Сме правили битчица. Не съм снимал по-точно битчица, иначе аз съм правил много пъти. Тъй че, ами, да ви покажа реплейчето. Тъй да го коментираме, да го обобщим. Чая само, че кой от всичките беше. Чай сега, кой беше, бе? Майче, това беше, бе. Съм сигурен, ако не, той ще го върнем. The cruelty of war makes for peace. То съм го чувал Публио Статиус, трябва да сте сигурни. Снимам с 7 FPS, с 8. Ти представяш си? В принцип трябва да снимам с 30. Ама Рома е от хубавите. Ой! Тук ще се отдалеча много, защото ако сложа на Triple Speed, просто ще виждате картинки през 20 секунди. Тъй че, гледай, каква армия, човек, ви сега виждате, де. Ларот. Чай, Triple, тъй. Докато таковам. Не, всъщност. Чай да паузирам. Аре. Значи. Ще преместя на Triple Speed, докато не записвам, защото ще стане по-бързо. До момента, в който почва битката. Добре, айде пече до после. Ами така е. Гледай, с 8 FPS снимам. Ти представяш си, брат. Той в рапса е хубав заради ти. Чай сега, значи се левките, както виждате, срещу отбора на Понтяка. На Понтите. Гледай коста. Открийте разликите. Да, ще открийте, не са притеснените. Разлики ще има колкото искаш. Как ще ги направят всичките еднакви? Аз ти се чудя. Гледай. Аз не виждам една разлика в тези стримата. Между другото има, ама ще оставя ви да се сетите кой е. Тя се личи какво е. Но да работа, бе. На този генерал му къде? Значи... Май беше колесниците. Ама къде си го беше сложил? Генералчето. Генерала. Пичуе. Де му е генерала? Всяка е по трима. Аз докато не му намеря генерала, няма. Да не е в другите. Що и той има колесници обаче. То нормално. Тук май трябва. Те са по-различни. Те не са арчърс. Те са нормални черети. Браво. Значи... Както излиза? Аз мога намеря буклука къде. Те излиза. Къде цървуа, е? Добре, в черет сигурен съм 100% че е в черетите, човек. Ама няма къде да е, разбираш ли? Едно, навсякъде е по един човек. Ко в черия тарчаш ли? Къде ги сложил? Да не е в тес. Малко ме съмнява, реално. Той генерал ли е? Генерал, букут. Баси, бе! Ко дигаш ти ръка, бе, човек? Не ми на кеф той ръка ми дига. Чай сега. Значи, ще намерим генералчето. Стига, бе. Баси, ман. Няма генерал. Този без генерал ми играе. Да не е в кавалерията. Не е в кавалерията. Добре, къде беше той? Трябва някакво знаменце ли? Какво трябва да има къде те? Не е ли той е там, бе? Той има още черети. Аз ви казах, че съм в черетите, бе. Аз ви казах, бе. Аз се знам битката. Ама, къде е генерала? Стига, бе. Моля се, бе, човек. Не е ли в черетите, бе? Чай да видим от високо.
Аха, тук успех да разбера нещо. Абе, да не е тук. Да не е тук, бе. Не, тук не е генерал. Тъпа работа. Айде, пускам. В армията ми я видяхте. В момента виждате неговата. Бах ти шарената армия. Гледай, какво става. Той луда работа, бе. Гледай, ти. Черият арчер си. 1-2 юнита. Малко се забавим тук от началото, ама ви може да си прескочите. 1, 2, 3, 4 юнита, черият. Ти луда работа. А не. 3 юнита. Чакай, бе. Значи той има сайт черият. До дупка бързината, и един. Още един сайт е че. Значи два сайта е черият. Един черият арчер. Стей да. Сега, късете са. Pontic Light Cavalry. В момента ги преглеждам, защото на някой не знам имената. Pontic Light Cavalry. Тъй, че напред, дето казах, в момента виждате армията на противника. Всъщност няма да я виждате, ако не я знам. Защото аз трябва да я знам, за да ви я покажа, пък аз не я знам, тъй че сега я гледам. Още един Pontic Light Cavalry. Два Pontic. Тук 3... Кападокиан. Как му кажеш Купидолшън? Не, той. Аз никакво сравнение няма в думите. В буквите Купидолшън. Добра работа. То пише те ми вика Купидолшън. То трябва да е Кападокиан на моите хора. Чай сега. Eastern General. Той ще направи нещо. Чай, да не е тук генерал, а в Eastern General. Значи той Eastern General, ама General няма. Нищо. И тъй става. Киса те са? Те са добри. Браво е. Арчерс. Големи. Гледай, Коста. Гледай, 4 реда с арчери. Браво е. Браво. Кападокиан. Видяхме ги. И те с какви са? Браун Шилдс. Едно. Сега ще разбера аз. Къде му е генерала? 25. Той не са по принцип 24. Я знам. Не му разбирам. Его! Его. Букуц. Той не е ли генерала? Да. Той май е генерала. То се само с меч. Другите са скоп. Намерихме го, намерихме генерала. Браво. Значи генерала му е тук. То логично е Eastern General, Heavy Cavalry. Аз ги знам, че са по 24, ама... Тъй, пичуе... Видяхте... на двамата армиите. Той голяма битка, голямо меле човек. Тя гледа... Луда работа. Хоп! Пускай! Те. Сега ще се пускате музики. Units, March. Ой. Я да видим. Какво става сега? Ние тук не си гледаме армиите хич. И всяко. Айде, движение искам. Някакво движение ми трябва. Сега ще тръгнат кавалериите по двата фланга. Колесниците. Те ще направят колесници. Кавалерията, верно. Гледайте, те спичи ще са щастливите. Той е много мъдър умен ход от страна на моя опонент. Въпреки, че вижда, че резачките пристигат, той не го бърка. И се влиза. Сега, кръгче. То както не е бъгало и като стане един кон и целия юнит се връща. Голяма работа. Че най-смотания бъг, брат. Айде, светнаха. Най-смотания бъг. Един кон, ако се удари в фаланга, целият юнит отива и той в фалангата. Ще направиш нещо тук. Браво. Стреляй. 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 Те леко обрахте пилма. Те не си заслужаваш за тези бокуци, ама какво да правиш? Аз сега ще ги докопам, майче. Ама не съм много сигурен. Чай, какво се завъртя тук? Silver Shield Legionnaires. Его. Айде, ила насам, ила.
Ела да те смачкат консервичките, да те смачкат. Малко тъй копърка в собствен сос. Ате. Браво, браво. И сега ще спукам газа. Айде, Айде, бягай, ще избягаш, не се притесняй. Ате. Въпреки знаят, че умрат, те се врязват в катафрактите. Браво, огнените стрели ще ми направят нещо. И тук два черията срещу един черият Арчърс. Има голям шанс, не мога да го стигна, но после ще видите какво става с него. Да се върнем тук битката. Браво, те са арчери, както ни вкарват 3. Те са му апгрейтнали. Между другото играехме с много пари. Много пари, човек. В момента съм с перфектната армия за тая нация. Според мен не съм сложил арчери, ама сложих бая черяти. Охо, не дей, моля. Още Кападокия. Браво. Там, както казах, сега ще видите там какво става. На черятите. И тук, докато задържам те Купидошана, тук идват те с побърканите. Гледай, вари режи, че и сирена му дават, не го бърка. Юнит чарч и айре, и всичко светва и сега. Гледай, ударал. Макар че лошо, ако ми ги побъркат сега, много лошо ще стане. Там горе, виждате сигурно, вече всичко приключи за черият арчерите. Тук режат, ко режат те, не знае, его. То снаред ли да си вкара генерала при положение, че тук има побъркани колесници? Тук генерала ми замина, да. Замина си. Айде, ела сега. И катафрактите идат точно в колесниците, ама те заминаха колесниците. Сувърши от легионери С. Гледайте сега, каква му и бробиката? 80. Изведнъж се намали. Ще се намали. Те с бокуци минават фронтално, човек. Гледай, И сега, кой ще направиш с броншилд? Айка си. Чарч! Ама и аз имам, нали знаеш, мои. Те с буклуци пак се върна. Айде, без колесници. Да. Горе-долу става работа. Айде, колесниците ми се връщат. Чарч на легионерите. Браво. Значи те няма да светнат те сега броншилд. Нищо, че са 95. Полекичка. Фил мекса хомера, не да ми изхарат. Няма как. Няма измъкване, бе. Аз ти казах, те се заминават. Броншилд пътуват. Гледай, тук просто ще е много заинтригуваща битка. Черети побъркани. Ако бяха дошли тук Арчерс. Те както са много, поне 150. Ела тука. Ударете ги, бе. Тъпа работа, бе. Адванс. Знаеш какво адванс ще ти дам, бе? Юнис адванс ми вика църбула, бе. Добре, че някаква лойка има ли вече? Никаква лойка. Гледай, тук се подрежда вече. Работа. Браво. Чарч. Чарч. Чарч с Купидошана. Аз не знам за какво си оттеглих 4 катафракт. Въпреки, че имам и фаланги. Няма, аз сложа ли си битка, която аз да си направя армия спрямо моите пари, които аз слагам. Примерно да кажем моята армия, аз знам, че струва 80 000 примерно, с всичкото. И аз сложа 80 000, крайна цена, за да не му е повече. Със сигурност печелвам, защото аз съм си измислил стратегия вече. Ето няма към. 80 000 и всичко заминава, просто фейква. Браво, сега сайте черят, минават през Силвърши от легионери С. Ама нищо не им става на легионерите, браво. Чарчата е супер, със Силвърши от Пайкман Чарч. Купидошан.
Ама да знаеш, че фалангата и заминаваш. Ате, чарджи, таман е те с фалангите. Чар. Ате, продължавай си, чар. Ай, отзаде. Браво, бе. Бягай. Луда работа, братле. То се мое много умен. Супер умни. Значи, те тука знаят за какво са се сформирали по този начин, а не по дълги. Ама нищо, те са. Браво. Значи, браво. Admit defeat, то луда работа. Човек да не играе битка. Да не играе битка, човек. Веднъж да играе, те ще му дадат admit defeat. Луда работа, братлета. Битката не беше толкова хубава, честно казвам. Ама ще направим някой те по-хубавичка. Добра ире. Той беше. Стига толкова.